Това видео ще бъде бързо и кратко, ще бъде разпространено във всички мои социални мрежи и канали. Така че вижте горе колко правя на ден. Близо 500 000. Да, ставам все по-богат. Тук са параметрите. Ванко G, виждате. Набързо. И обърнете внимание долу 50.283.86 гези. Така, всеки ден тегля и всеки ден купувам две най-мощни силни обувки. Отивам във фабриката, ако все още не играете, свържете се с мен да ви науча да инвестирате, да печелите. Аз съм топ лидер за моята страна. Ето първата обувка вече е закупена. Време е да закупя и втората мощна обувка за деня. Забележете, че горе монетите спаднаха. Аз вече имам 18 активни обувки. Започва да става все по-голямо шоу. Пералнята работи, парите се завъртат, числата стават огромни. Нали, вече като криптомилионер знаете за какво става на въпрос. Че чак дори ми останаха и монети бонус. Сега набързо ще ви покажа как печеля. Супер лесно. Просто от играта и да видите една много тънка... Тънък момент, следете долу където тече в десния ъгъл, 1 от 25, трябва да хвана бързо 25 монети. Ако искате да научите как успях и за толкова бързо време и как спечелих много пари, просто се свържете с мен и закупете VIP видеята си от мен, които са създадени специално за вас. Сега ще видите нещо много хитро, тънко, което съм разбрал и съм разбил системата просто. Все пак това е Ванко G от ProCryptoG, криптоспециалиста. Така, още малко. Ето сега, само да направя 26-та монета и вижте какво става. Спирам и печеля. Елементарно. Вау! Сега ще почне да ми дава монетите. Ето ги, трупа ги, без да правя нищо. Супер мега яката игра. Това е за сега от мен. В това поредно видео, силно, набързо представяне, как успях, как... Забогатях и как всеки изминал ден ставам все по-силен и няма спиране. Като за десерт продавам този свой акаунт от играта с цялата инвестиция вътре в него, така че побързайте и се свържете с мен да го закупите преди появяването на новата монета. Това е което искам да ви кажа от кухнята, отвътре, зад кулисите. Успех желая на всички гейминг настроени крипто играчи. Аз бях Ванко G от ProCryptoG. Харесайте, коментирайте и споделяйте в социалните мрежи.